Здравейте, уиски приятели! Казвам се Младен Василев и отново съм в уиски бар Калдо с следващото ни уиски ревю. Избрал съм една марка, която е сравнително позната, с една разновидност, която не се намира толкова лесно. Марката е Aberlour, разновидността е 18-годишната серия на тази хубава дистилерия. Идва от Speyside, уиски, което е на 43 градуса, в една невероятно симпатична бутилка, която е от... Той е, да, но е Speyside, т.е. Highland Single Malt. Той е, целият регион е Highland, а в него е Speyside. Това, че е много трудно за обяснение, смисъл много е сложно. И Speyside, Highland се разделя на 4 подрегиона. Ясно, е, такова. Да. Но това е типичен Speyside, той от на реката Space стъпва и е на 500 метра от Макалън. Мисъл, в това е. Да, Ники каза, и хубаво го спомена, защото на етикета е Highland Single Malt, но иначе идва от сърцето на Speyside. В Speyside има една хубава река Spey, разбира се, където идва и името, и Aberlour е точно на тази река. Така че тези 18 години идват от сърцето на Speyside, а бъчвите, които са използвани, са Sherry и Bourbon, като няма упоменато дали определен период от време е отлежало в Шерито и някакъв период от времето в Бърбан. Предполагам, че са лежали едновременно и в някакъв момент са ги смесили, така че просто гадаеме. Нека да видим какво ще ни каже този великолепен Aberlour, 18-годишен великолепен. Казах малко по-рано, но ще видим, може би наистина ще е великолепен. Нещо, което също ми направи добро впечатление, е капачката, тя е с восък, подобен на и други марки. Maker's Mark ми е най-близко като напомняне. Ще остава съвсем лекичко да се развие в чашата. Ще спомена, че този Aberlour има много приемлива цена за българския пазар, около 110 лева може да се намери. Може би онлайн магазините ще се свържете с марката по-бързо. Не съм много сигурен в кои други магазини я има. Като цяло Aberlour е нормално разпространен. Можете, разбира се, да го опитате тук в бара. Също може да си поръчате за вкъщи или на лично съобщение. Малка миниатюрка за вас вкъщи, така да си гледате ревюто. Това е за хората, които искат да любопитстват с по-малка инвестиция. Така, нека да видим какво ни казва този нос. Много богат, голяма широчина, комплексен, ени лакта, бомбони, карамел излиза, ванилия, праскова, много праскова. Е леко портокалово, много далечна горчивка, която е. Като цяло ми е много вкусно. Това шери влияние си оказа влияние. Вижте какво хубаво влияние направихме. Звучи ми да е много вкусно. Нямам търпение да направя глътката. Много вкусно, много свежо. Кайсия излезе. Млечен шоколад. Много медено. Един лек дъб. Сухота. Дъба, предполагам си, е точно от бърбан влиянието. Тази сухота ми е малко странна. В никакъв случай не е лоша. По-скоро не я очаквах. За после вкуса, сега ще ви кажа, да видим. Толкова ми е сухо, че устните ми пресъхнаха. Може би съм жаден. Много вкусно. Крем-брюле. Крем-брюле има от... Куричката вече му е махната и само хапваме млечното от долната част и сладкото. Карамеленото. Отново дъб. Хубав, балансиран финал. Дълъг е. Слиза си, хващаме леко за гърлото. Много приятно. Много е вкусно. Невероятно вкусно. Особено за цена, качество, години. Може би и от най-хубавите баланси, които през последните години съм попадал. От различните шерите, които съм опитвал в
топ 5 ми е. Знам, че има много приятели, които харесват истинските Cherry Bombi, много тежките марки, няма да споменавам. Имаме няколко такива в ревюта, които сме правили. Но тук за хората, които не искат да отидат в сладката крайност, мисля, че Aberbauer дава много хубав баланс в тези сладости. Продължава ми много сладко, пикантност, която почва леко да надделява в последните глътки, което обикновено ми се случва на първи глътки, да имам повече пикантност там, след това тя да заглъхва. В момента тази пикантност излиза, но тя не е агресивна, не е дразнеща, не е от рода на някакъв тежък черен пипер. По-скоро е в гамата на някаква слаба лютивка и много хубаво примесена това с това крем брюле, което е. Препоръчвам го. На здраве и до нови срещи!